Алжирски военен самолет се разби на летище Буфарик близо до столицата Алжир, предаде Ройтерс. Много вероятно е почти всички да са загинали, макар все още да няма официална информация за жертвите. Според информация на местни медии, на борда е имало над 200 души, предимно военни. Инцидентът е станал малко след излитането на самолета. Той е паднал във ферма в близост до магистрала. 14 линейки и поне 10 пожарни са на място. Вероятната причина за катастрофата е лошото време в района, което се наблюдава през последните няколко дни. По време на инцидента имало силен вятър и дъжд.